muzika işte yine. Benim motorunu hava edeceğim. Söyle o motorcu isteyeceğim. Kimsin sen ya? Представете се. Мецър. Аз съм Ей. в Белгия. И в Белгия, да. Дали сте на провода? Връзки за контакт, и телефонен номер, адрес, мадрес. Sıfır kafayı sür. Türkü bitti sana Türkü. Aman anam anam izlandı човек. И то се брат ми кобрата. Зидара кобра! И то се Зидара Иво секса! Кажете ми. Точно верни. Бака, точно рямиш. Точно. Чакай общака да видим и майстора. Ето го микробуса нашия. Мак баба. Окей. Моториста там. Ето го! Ето го! Културиста! Ние с този тренираме двамата. Кажи нещо, комбинон. Ела присмат. Аре, присмал. Искам да направим едно представление, добре ли? İsmail. İsmail pişirim. Kıtırdan. Böyle yapıyorsun, böyle. Ще го е в стата да изчезва, тук не можем да слушаме Böyle музиката. yapıyorsunuz. Koyuyorsun taşı. İndiriyorsun, böyle çekiyorsun. Hadi планувало gidelim къде се Страшно парче, бе, приятел. Чакай, къде е устата? Уста! Устата го няма, бе, човек. Айде! Ето го нашия шеф. Шефе, кажи нещо, е. Чичека ни се чува, бе. Gel buraya bir yakın daha çek. Görsem. Dur, фугалара бак. Onlar ne fukadan ama. Фуга, те не разбират, бе, човек. Шоки гледат. Нема се гледа, бе. Hatta buraya bir manevra kaya gitti. Ortaklığa yok oldu. Номер си. Bıraktılar kendini sağlıklar Маневри etti. си. Ще те бъга устата, изчезва тук, не дей да ме бръмчиш тук с този мотор. Кажете нещо, приятели, що мълчите ви само, бе? Какво да кажем, жертвите, тук додахме от България, Да, търговище, да, станахме да. зидари. Еми, Какво да тъйшето. правим? Къщи Тъйшето. зидари правим. Да, ето и туалетната ли? Това, тук Не, той е банята, тук е цялата туалетната. къща, бе. Що покая цялата къща ще им покая, да не гледат. Това е банята, нали? Сега в момента банята са. мазни турци. Да ги те фафула. Ари стига да... Що ми се развали щата на мене саба? Комбина! Искам те да снимам, бе! Той е преда. На запад 3 моя комшия. Той... Кога заминава за България, бе? Очаквайте го на 24 май! 18. yılı patlamasını yapacak. Чай да едим. Каква музика, бе? Я отвори вратата, бе! Телефон за връзки? Комбино! Къде си, бе? Кога заминаваш за България, казвай? Добре.